Аре, дай един бекс. О, голяма чаша. А не, него ще го изпия. Ема ти какво ще го прави? Вино и Ето и ще умивката. Ти на каквато мрежа си? Да. Да, защото ни стицицка и... А не ти подсказвате, те ли? Подсказва. Да. Те ли? Смятай, чак не се чува мелодията. Ето с малко чашката. Да, ама А? Да се види къде ни Ама се Ама се усеща вибрацията. Чука го. Аз го спрях. Ти спрява точно като Ваня. Чуя Пешо. Не, ясно, чувал съм този звук, чувал съм го, да. Обаче винаги когато ти префърля номера ли се Да, чува? когато не си този оператор, който... Кой ти е номера? И тя някой може ли да ти отхвърли обаждането, да си каже, тук сега ще плащам ни дебели пари, примерно, нали? Ема ти го направи. командори на акъла. Я го издърматни. Чува. Обаче запушва, трябва да го поискам. Докато се оттече. Има ли гаранция? Няма гаранция, ама... Не, аз според. Добре, да, ако си под вода, в басейна, примерно. Има вибрат. Еми как ще дигна и Добре, тя водата няма ли да почне да се трепери около тебе? Ама да. сега примерно, ако натиснеш копчето, няма ли да влезе вода вътре за задигане? няма да влезе, бе, защитено и това. Намазан ended. с гъша маса, намазан. Ало, сега като гледах лебедите и бах ти нормално. Това е реплика. Нали? И със сухи. Навира си главата. Данко, кажи, че е реплика. Реплика е. Рови за нещо и излиза и Не, Панчова реплика е. за клипа, защото ти това ще е в YouTube. Чакай сега малко. И Обаче върши го го. поизми накрая, аз пък ще видя кой ми се е обаждал. Някой ми се е обаждал. И нали аз звъня. Кой звъня? Лембо. И на какво е това вилако? Аз ще е бабга. Що? И това наистина е било. И към Глобо, към вилаком няма. Емтел е тук. Си купиш вива тяло, бе. Ще има лесно. Само че